На обратно ли я сложи? Да. Време цилиндър. Mm-hmm. Вече аз да почвам да снимам, ти да ги правиш. Mm-hmm. Има време. Да снимаш от тази страна, да покажем зърчетата. Снимай тук сега. И тук има зърчета на буталото, които да може да стигне сегмент. Ето го зърчето, но то се пада точно зад пръчката. Трябва да е точно. И натискаме цилиндъра надолу. Ето първият сегмент е готов. Почти. Ето го. И сега остава втория. Край. И сега вече ново бутало, шлайфен цилиндър по буталото с хонинг, нови сегменти, стрелката задължително да сочи напред на буталото посоката и това е за сега.